Здравейте хора, аз съм Ери, това е Стич и това е моят канал на име Ери Р. Днес ще ви покажа топ 5 неща, които не знаете, че може да правите в Google и YouTube. Док меме. Влизате в YouTube и пишете Док меме. И тогава изведнъж всичко ви става цветно. В смисъл всички надписи ви стават цветни. Обаче, после за да го правите, трябва да излезете от YouTube и пак да влезете. Use the first look. Влизате в YouTube и пишете Use the first look и изведнъж всичко почва да ви се мърда нагоре, надолу, наляво, надясно. Do a barrel roll. Пишете в Google този път Do a barrel roll и цялата страница и ви се завърта. Обаче, ако искате пак да го видите, трябва отново да напишете Do a barrel roll и пак се връща цялата страница. Atari Breakout. Влизате в Google и пишете Atari Breakout. След това влизате в изображенията и тогава всички снимки ви се смаляват и получавате играта Atari. Показва се едно топче, линейката и почвате с топчето да удряте снимките. И вижте видеото, ако не сте ме разбрали и не се сещате за играта. И ето кой оглавява днешната ни класация. Do the Harlem Shake. Влизате в YouTube и пишете Do the Harlem Shake. И изведнъж започва песента, на която станцува този танц. И горе надписа YouTube почва да се мърда наляво надясно. И когато песента избухва, в смисъл точно прив, не знам какво се води, и целият YouTube започва да се движи, в смисъл все едно танцува. Но мисля, че много не ме разбрахте, така че по-скоро вижте видеото. И така, приятели, това беше днешната ни класация и дано да ви е харесва. Ако ви е харесала, ударете един лайк и пишете долу в коментарите кое не сте знали, че можете да правите и кое сте знаели и кое ви е било най-интересното. Също така, ако искате да виждате забавни клипчета и още класации, абонирайте се за моя канал и натиснете камбанката. Също, веднъж в седмицата ще правя по една класация. И също искам да ви кажа, че това е вторият ми клип и надявам се да ви е харесал, защото аз много се постарах, защото стана едно объркване с приложенията и просто да не казвам по-добре. И не забравяйте, че животът е кратък и трябва да гледате позитивно на всички неща. Така че не сваляте усмивките от лицата си и
до следващия клип. Charles.